Вие гледате Комбина. В седмицата, в която различията в Харман ли ескалираха, Краси Боев ни води на едно място, където различните са шарени и забрадени, но пък са приети. Там, където жените не пушат, бебетата се носят на гръб, а парите все още се закачват по ревер. Краси Боев видя отблизо ритуалите на сватба, които се прочуха в целия свят. Вижте. Аз съм Пембе. Днеска е един от най-щастливите ми дни в живота. Днеска моя брат Джефер се жени. Току-що откриваме сезона на сватбите. Мъжете се завръщат от Горбет, жените от полето. И така започват сватбите в село Рибново. Джафер и Кадрие, щастливи младоженци. Сега е първият ден от вашата сватба. Какво се случи по време на първия ден? Първият ден посрещаме гостите на младоженеца, втория ден посрещаме гостите на младоженката. Тия герданчета тежат ли върху вас? Може да издържа повече, нали? Запознахме още доста от малки, като бяхме в седми клас. Нещо не се получи тогава. Не се получи, да, наистина. Детска любов. И после минаха 4-5 години, завършихме 12-ти клас и решихме отново да пробваме. След това тя тръгна за София да учи, аз на работа. Първо в Перник, после в Англия. Събра пари, намери си красива. Молка? Доста красива. Но тя е малко по-различна, защото тук повечето момичета всъщност са тук, нали? Остават, докато ти тръгна към големия град. Аз реших да запиша висше образование. Беше, нали, малко трудно и странно, понеже това беше преди 4 години. В Рибново още момичетата, нали, не излизаха така по градовете да учат. Имаше 4 момичета, които бяха в Благоевград. И само едно момиче имаше в София. Аз бях втората, която замина, нали, за София. Беше ми странно, защото аз, нали, не съм се отделяла никога от нашите. И много ми беше трудно. После толкова хубаво ми стана, че имаше 2-3 месеца, нали, не съм се прибирала въобще. София изключително много ми хареса, като град, като живот, много спокойно. Не ти се бъркат хората в живота, това, нали, най-много ми хареса. Не ги интересува твоя живот, всеки гледа само себе си. Това е много хубаво, докато тук в Рибново повечето хора могат да кажат, че не гледат чак толкова техния живот, колкото се интересуват от чуждия живот. И ти стана инженер Чулакова, да кажем. Точно така, завърших сега лятото. Бакалавърска степен по специалност проектиране и технологии на облекло и текстил. Първата жена инженер в Рибново е твоята дъщеря. Да, нали? Е моята дъщеря, да. Да. А сега е мъжеш. Да, сега е младоженка. Мъжен, да. Дъщеря ти отива в друг дом. Даде ли с сърце и душа до плакалици? Много пъти. Вече от една седмица мога да се кажа, че особено днеска, гледай сега, от 23 години го храниш, да. Животинче да е, привикваш към него, разбираш ли? Да. Един месец преди да направим сватбата, имахме официален годеж. На годежа неговата майка ми подари тези дрехи, като тук виждаме, нали, елека, който те ръчно са го бродирали. Тези шалвари всъщност на ръка са правени, нали, тези паети са едно по едно слагани. От тях имам 4 такива ката, дрехи са ми дали, с които, нали, сега ще се обличам. Днес до вечера и утре на сватбата ще бъда с техните дрехи. От наша страна ние също, нали, обличаме младоженеца с дрехи. Който си е по-стандартно. Да, стандартно. Как се чувстваш в премяната?
На мен ми е доста добре. Аз съм свикнала, от малка съм свикнала, нали, да нося тези неща и не ми прави впечатление. Удобно ми и се чувствам доста приятно. А в София, като ти не взели си със себе си в куфъра шалвари? Да ви кажа честно, първия месец си взех шалвари. Обаче взеха да ми идват колежки на гости и викам, не, с тези шалвари няма да стане. Малко ми беше на комфортно начало с дънките, с панталоните, но свикнах. Тоест ти трябваше да се научиш на това да носиш дънки, така ли? Да, точно така. И дори сега, когато се прибера от София, веднага си слагам шалварите. За мен а това какво няма направи дънките, които ги купи в София? Не седят си, с тях си ходя в София. Имаш ли такава традиционна сватба? Не, аз няма. Защо реши? Защото аз не исках. Аз и по принцип се омъжих по-малка и така, не направихме сватба. Има някои, които се държат на традициите, пък други, които не чак толкова. Ти от кои си? Не чак толкова. С таблетчето си? Да. С Фейсбука? Е, разбира се. Вайбъра? Да. Всичко не. И тези, които държат на традициите, също използват тези модерни технологии, но си държат и на традицията. Ти на колко се ожени? Малка, на 17. Знаеш, какво ми направи впечатление, между другото, че като дойде да се здрави си те така с тебе и всеки хоп на тебе ти дава парите. Това е по-различно, отколкото сватбите, останалите сватби. Там, да, нали се дават... При вас се дават на младите. На младите, аз да. Също ще ги дам на младите. Пръстените на тази ръка са ми от моите родители. Може да се каже, че всеки един пръстен ми е заслужен. Всяка година, когато завършвах с шестица, нашите ми купуваха по един златен пръстен. После ми купиха гривната. Тези вече това ми е годежния пръстен. Другите два пръстена са от, също, нали, от годежа, от моя свекър и моята свекърва. Голяма любов, голям диамат. Е, може по-голямо. Искам също така да ни покажеш чиза, който е нареден, което е нещо дълго събирано, доколкото знам, от родителите. Доста дълго, още от както съм се родила. Джафер, Кадре, това е една истинска къща под открито небе. Какво се случва тук сега? Тук е подреден нашия чаис. Това са нашите мебели, които ще бъдат, нали, в новата ни къща. Като за начало се започва с спалнята. Завеси има, ковертюра, които са, нали, в тон с нашата спалня. Към тях е прикрепена секцията. Към нея виждаме абсолютно нищо. Не липсва плазмения телевизор, дори заедно с украсите. Това ти е, секцията ти е готова. Тук е наредено. Да. Малките подробности вътре са наредени. До детайл, че всичко е подредено. Моята майка и моя баща, още откакто съм се родила, започват да събират чаиза. Купуват, той, когато има възможност, нали, купува по одеяло, ковертюра, спален комплект. И това се трупа с течение на годините, нали, защото това е изключително много. Ето тук, нали, може да видите част от чейза. По принцип чейза го простира целия. Обаче ние решихме да не съсипваме, как се вика, дрехите, и решихме само една част от това да бъде простряно. А другата част просто сме го подредили, за да го видят нашите съселяни. Ела да ходим, защото там има и мека мебел. Да видим меката мебел. Заповядайте. Тук имаме алгов диван. Да, заповядайте. Доста е мекичък. Добре, а? Да. Тук към дивана тези неща са, нали, ръчно плетени. Това са възглавници, които моята леля ги е плела. Там виждам, че и кухнята ти е готова. Да, кухнята е абсолютно готова. Към нея имаме фризер, пералня, печка. Абсолютно всичко до, как се вика, лъжица и вилица е включено към кухненските потреби. И това всичко вашите са го събирали, така? Да, това всичко са го събирали нашите в продължение на 23 години. Тоест, Джафер, да няма никакво съмнение дали да те вземе, нали? Да. Само заради чейза, нали? Това нещо нямам съмнение. Да. Това сме решили тази вечер да остане тук, защото сватбата продължава 2 дни. Това просто ще го завием с един найлон. Тази вечер ще остане тук.
И утре... През утре... Ще има ли шанс някой да дойде да си хареса едно сервисче, примерно? Да, има шанс, обаче ние ще пазим, така че няма. Има пазач нощен. Има и нощен пазач. Какво ще ти правите всичките тези келеми? По принцип, една част от тях се изкарват, ползват се, но голяма част от чейза остава и така в гардеробите. Аз лично съм много против този чейз, защото цял живот няма да ми стигне, за да изхабя всичките тези... Да, тия килими. Килими и одеяла. За цял живот килими, нали? Да, за цял живот няма нищо да купувам. Да сте живи и здраве. Да. Имате килими, докато сте живи. Абсолютно всичко има. При положение, че ти видя Англия, ти видя София, сега как ще се върнете тук? Еми, с удоволствие. Решили сме да започнем нещо семейно, но сега малко парички ни трябват като за начало. Ето и се надяваме. Да, горе-долу ще стигнат. Семейен бизнес надяваме се да започнем и затова искаме точно в Рибново да си се устроим. Решила съм твърдо да работим заедно и да имаме едно по-добро бъдеще, да ни е по-леко в живота. Имаш ли малък шанс там да си намериш софийския младоженец и да не се случи това, което се случва сега? Да, смисъл, имало е възможност както за мен, така и за него в Англия. Момчета в София бол, както и в Англия момичета, то е ясно, нали? Но никога не съм, въобще не ми е хрумвал в главата, нали, да търся друг. Дори да съм била толкова далече от него, то просто е било съвсем, съвсем назад. Сега, след като се жени, ще можеш ли да си излезнеш, примерно, ти на заведение? Надявам се, че няма да ми забранява. Ами да го питаме него. Да го питаме, да. Еми сега за едно кафе може. Рисуването на булката е обичаят, който прославя Рибново по целия свят. В селото има само една жена, която има право да извърши ритуала, наричан от местните гелината. Тя намазва лицето на кадрия с дебел слой бял крем. Съставките му са тайна. След това се залепват манистата и паетите. Така изрисувана и украсена, булката ще отиде до новия си дом, като през цялото време ще върви с затворени очи. А какъв е смисълът на обичая ли? И най-старите жени в Рибново вдигат рамене. Научили са го от техните майки, те от своите и така назад във времето чак до езическите традиции. Някои ритуали обаче са като вълшебството. Добре е да останат необяснени. Вие гледате Комбина. Тя става известна актриса, 2 на 20. Има над 100 театрални роли, играе от стриптизьорка до деспотична майка. Има много интересна актьорска съдба и не по-малко интересна житейска история. Майка е на близнаци и въпреки, че е позната с фамилията си, взе името на съпруга си. Като обеща с това да отвори нова страница, гостува ни Йоана Буковска-Давидова. Здравей! Много се радвам да те видя. Или госпожа Захариева, вече известна като... госпожа Захариева в сериала. Тук не виждам колегите, така че мисля, че говорим с Йоана в момента. С Йоана, така е. В началото на кариерата ти те изстреля една роля, която също беше леко скандална, която раздели буквално зрителите на такива, които обожават и на такива, които те критикуваха, ролята на Стела от Дунав мост. Сега пак си в една такава по, как да кажа, интересна роля, скандална роля. Какво те привлича в жените кучки, да ги нарешем? Тези, които са малко по-в отрицателната бленда на характера. Аз не мисля, че това са жени кучки. Това е доста плоско обяснение за този типаж хора. А това, което е интересното да изследвам в този тип роли за мен, е да намеря в тази повърхност на доста, наистина, 2D определение за тези хора, човека и възможността на тези хора да се случат, а не да останат на ниво сценарий, на ниво филми. От това този материал аз захранвам от личния си живот в сблъсъка с подобни хора. И се старая да бъда добър наблюдател и добър анализатор, за да мога да ги използвам после по същество в професията си. Благодарна съм, че ми се дава такъв шанс, защото принципно за жените актриси няма драматургично и в световната драматургия, и в така съвременното изкуство, кино и театър. Няма толкова много силни женски роли, в които ти можеш да разгърнеш наистина голяма палитра като актьор. И за мен това са истински подаръци от съдбата за актьора в България и Дунав мост. Като почнеш, Дунав мост за мен вече не може да бъде фактор. Все пак това е филм от предишния век. Да не забравяме това.
Виолета Захариева беше голямо предизвикателство за мен от момента, в който прочетох първите три серии, след като те ме избраха на кастинг за тази роля. И казах, искам да видя къде са слабите жени на този човек. Слабите страни на тази жена, защото зад тези маски обикновено се крият ни доста несигурни, раними и изплашени хора. Какво намери, като се опита да влезеш в този образ? Освен, че на първо четене тя е една доста деспотична, олегнала майка, която обаче има своите демони. Какво успя да откриеш вътре в този образ? Ами, за това можем да попитаме повече зрителите, които мисля, че доста така са последователни в откритието заедно с мен на този човек, наречен Виолета. Много уроци намирам за себе си, много отговори на въпроси, които сама съм си задавала поради попадане в подобни ситуации с подобни жени, мъже, хора, които разсъждават по този начин, които действат по този начин. И това е освобождаване от собствените ми демони. И така мога да оправдая тези хора, поставяйки се на тяхно място. Един вид. Каза, че черпиш от живота, от това, което ти се случва и на тебе. До каква степен черпиш от образите на жените, от раните на жените в твоята фамилия? Свързваш ли ги по някакъв начин или по-скоро свърза с житейски ситуации с хора извън твоята фамилия? Не знам защо точно в моята фамилия. От жените, говоря, че принципно, жените, които са те изобщо, да, възпитали. Не мисля, че това е точно прототип. Това е съвкупен образ от много мои житейски опит и случки, с който ти, както започна интервюто, мисля, че така доста неща са се случили за тези години, в които аз съм. Това са 25 години на сцената, реално. Да, но това са образите. Все пак образите, 25 години на сцената и на малкия екран и на големия, са по някакъв начин отражение на моментното ми състояние, на това, което ми се случило, случвало. И няма, училището на актьора е живота. Най-банално и най-тъпо казано, но там ти черпиш истинния материал и после трябва да събереш достатъчно кураж и смелост да го заявиш това от сцената и от екрана, без да те е страх, че някой ще ти се пресмее, че някой ще каже, ао, колко е ужасна. Да, нужно е да има и такива хора, за да се замислим за нас самите и за нашите избори, които правим, и за нашето поведение в живота, било то към семейството или в работата. Изразните средства, с които го постигаме, но това какъв е човек, какъв е психологическия му профил, е изцяло съвкупност от това, кой го е гледал, как се е държал с него. Той какви модели е възприял. И в това отношение Виолета Захариева ми дава един много голям избор да дълбая назад в нейната биография и това постепенно става ясно и на зрителите, което много ме радва. Очакваш ли този успех на филма? Знам със сигурност, че във Военно-медицинска академия всичко там ви гледа и всички са ви фенове. Докторите, особено това съсловие, е просто влюбено във филма. Очакваш ли, че ще има такъв интерес? Не, ако кажа, че не съм очаквала да има успех и интерес, ще излъжа, защото няма актьор, който си посвещава времето, усилията и цялата си жар в артистичното си горене и да ви кажа, дано да не го гледат много хора, това, нали, смисъл. Ние не сме, това е противоположно на нашата професия изцяло. Ние сме разказвачи и искаме нашата приказка да бъде чута от максимално много хора, за да има тя отзвук и това да промени живота ни за по-добро. Независимо дали ние предизвикваме гняв, сълзи, омраза или успяваме да разплачем някого или да го разсмеем съответно, ако това се случи, значи ние сме си свършили работата и естествено, че ако има голяма аудитория, това е смисъл. Спират ли те по улиците? Питат ли те какво ще се случи с героинята? Да ти срещата ти с публиката въобще как минава? Знам, че скоро ще бъдете буквално лице в лице с вашата публика в един столичен мол. Да, това ще бъде... Аз ще попадна за пръв път на такава публична, организирана проява на нашите пиари на сериала. Това ще се случи на 3 и 4 в голям столичен мол. От 5 часа ще има среща с главните персонажи, основно на филма, където ще можем да си поговорим, да дадем снимки с автограф и изобщо да получим обратна връзка от работата си. И това ще бъде много полезно както за нас, така и за всички зрители, които искат да дойдат и да си поговорим на живо. Кажи ми, 25 години по-късно, както си на сцената, от онова момиче Стела на 21, от онази роля,
как се промени? Каква си днес? Има един много хубав цитат, който ти използваш в едно твое интервю на Коко Шанел. Аз съм на 37 и съм богата, заслужавам нещо по-добре. Аз съм Йоана, на 38 съм богата със семейството си. Знам, че нямам време да отлагам това, което мога да получа от професията си. Ими, той мисли, че казва всичко. Какво ме попита всъщност? Как се промени за това време? Кое от сега? Кое е важното, което от сега през всички тия години? Което изплува на повърхността и което те промени? Всяко нещо, което ми се случва в личния или професионалния ми живот, ме променя, защото ме дарява с опит. Опита ни променя за добро или за зло. Ако сме достатъчно резистентни, повтаряме едни и същи грешки и се въртим в едни и същи кръгове. Ако съумяваме да сме мъдри и да имаме правилните партньори до себе си, най-вече в житейски план, успяваме да растем и да вървим нататък. Йоана се чувства пораснала, особено след Иван и децата, които виждам в момента на екрана. Иван, за това възприех най-вече като своя кредо. Наистина, Йоана Буковска-Давидова е заявка за нещо качествено различно, защото те ме направиха най-силна и най-уверена от всичко, което ми се е случвало до сега в живота. Иван е моята сигурност и увереност. Децата са моето вдъхновение и огромни учители, защото аз в момента преоткривам живота заедно с тях. И ще ти отговоря на въпроса с цитат отново на Иван, който, гледайки сега последната серия Надградна живот, мисля, че 31-ва подред, каза: да, момиченцето си отишло, тук виждам една голяма и много пораснала жена. Това е промяната, но мисля, че промяната дойде основно и с това, че станах майка и че ме накара да възприемам света и нещата като проблеми, касаещи жените, станали майки или искащи да станат майки, да ги приемам по-скоро като своя кауза, защото вече съм минала през това. И това също увеличи моя човешки и актьорски потенциал като материал. Напускането на театъра на армията, част от тази промяна ли, която искаше да направиш? Да, защото това появата на дете, особено на две деца, е тежко предизвикателство за всяка жена. Особено с доста динамична професия като актьорската. Тя те кара да пренаредиш приоритетите си в смисъл на такъв да прецениш наистина житейската ти енергия, която откриваш, че не е неизчерпаема след появата на децата. Как тя трябва да бъде ситуирана и разпределена. Затова реших, че първо трябва да са децата, естествено, защото те имат неопровергаема нужда и много голям, как да кажа, на тях съм им нужна най-най-много. Професията ми идва веднага след тях и искам, когато не съм при тях, да знам, че това, което правя в професията, си струва, а не просто да оправдавам нечия трупа, да получавам унизително смешни пари за това, че съсипвам здравето си и времето си за неща, които не ме карат да се чувствам пълноценна като актриса. О, ти благодаря. Една по-свободна Йоана Буковска-Давидова. Да. Благодаря ти за участието. Вие останете с нас след рекламите. До края на Комбина остава да видите изгорелите мечти на семейство Баневи. Миролюба Бенатова представя Българската улица в Лондон. Кой си играе с огъня? Говори Геворг Геворкян.